всички, моли Бога, да излъжа, сърцето си не мога, не заслужаваш, даже да те помня, ти ме отрови със силната жона, не заслужаваш, да те обичам, и всяка мисъл, към тебе тича. По тялото усещам примисъл за нето, по тялото понесе всичко си за мене. По тялото усещам примисъл за нето, по тялото изгаря чак, так искам пак да си за най-лошите. За тебето, от тялото понесе знак, че всичко си за мене. От тялото усещам пак примисъл за тебето, от тялото изгарям чак, так искам пак да си до мене. И така, боса на босовете. И така, от боса Мичо специално за кумовете, за младоженците, за сватовете, за сватбарите. И специално за Янек, за неговия брат. Само специално за Мичо, за шефа, от Яне. А също така Мичо поздравя неговите прекрасни за кумовете. За старите кумове, на здраве, Яне! За малко семейство и за уважаемите кумове! И за сватовете! И за сватбарите! Яне казва, че те обожава от сърце. И твоите деца обожават. Корак до богатства и корак до дете, аз и да те живот не даде. Единственият, който помага на Яне, Мичо боса. Аз и да те живот не даде. И ти майко, и ти сестри, който сме откри, ручи се хрезалато, до тие
Аз също така я не поздравя Мичо, неговите снахи, неговата съпруга, неговите синове. Най-вече за рожденника! Сватовете са на дансинга. Така, камерите са на лице. Са подготвили един много прекрасен подарък. Това са подаръци специално за булката и за младоженеца. Samsung телевизия от брат Слави също. И от цялото му семейство. Нека да са живи и здрави. Не, ако може, а направо ще го направим. За сватовете всичко може. И така. Деяне, един от твоите хубави специалитети. Също така да не забравяме и шурека Боби, защото също ни е много скъп. Боби Берлина, точно така, да? Значи тук става нещо друго, защото той е кмет на Берлин. Също така и неговата съпруга Еми. Уникатната Еми, с уточнение. С един от хубавите ключеци на Деян Филков, най-добрият майстор в цяла Европа. Идемо, шампионе! Яша за сватовете! И така, много специален поздрав от шефа и шефката. Това са сватбарите за Слави, за неговата съпруга и за цялото му семейство. Яша Деяне! Яша Слави! Яша Свате! Шефа и шефката за сватовете. Слави за свата, за неговата съпруга, от сватбарите, от шефа и шефката. За шефа Мичо и за Слави, за свата. На здраве, Мичо! И така, благодариме на сватовете. Така.
Така, сватовете искат да се отчитат към младоженците, а ние ще им обърнем малко внимание. Така, Янек, ти си печен. Така, айде, Ангеле, ти си батко. Коя е касиерката? Булката ли е? Аре, сват. Аз скочител съм. Шефовата ще много певец от Николе Елевора. Ще си фашливи. Да. Така, 50, 100 евро, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 500 евро от свата Ангел. Нека да е жив и здрав, все така да дава и джоба винаги да му пълен и никога не празен. Добре, Дене, айде майсторе, от твоите готините специалитети, сладките, неуникалните, ти го можеш най-добре. За свата Ангел, нека се живи и здрав с цялото си семейство. А сега да поканим на дансинга кума и коматна, защото дойде техния ред да се отчитат към младоженците. Благодариме на Ромската национална телевизия, защото толкова обръщат внимание и снимат всичко и всички кадри точно на място. Бяхте част на Ромска телевизия, сега вече сте национална. И така, давай куме. 50. Чак да видя нищо. 50 евро. Значи 100, 200, 240, 250, 260, 270, 280, 290, 300, 310, 320, 330, 340, 350, 360, 370, 380, 390, 420, 440, 460 и още има май в джоба. 480, 500. Дай жив и здрав кума, да благословя само ял европейски паритавен. Само така. Той се отчете с 500 лева. 20 точки за оркестъра. Кума си е цар, брат ми. Мой син си е бог на боговете. И така, специален поздрав от кума, който поздравлява младото семейство. Поздравляват всички гости, сватовете, сватбарите, бате Мичо, Тайсън, Маргина. Поздравлява своите родители. Брат си по случай неговият рожден ден, Боби, да си ни жив и здрав, братленце. С един много як кючек.
и да заповядат всички на дансинга. Започваме с Файко и Меди, барабани и перкусия. Браво на всички танцори! Уникални сте, перфектни сте! А сега да заповяда тъщата на Боян. И тъста му също, да отбележиме. Това е майката на Таня. Сумата от 100 евро, или както се казва накратко и ясно, 200 български лева. Без 5 лева. Майтап. Така, специално от тъщата иска да играе един кючек със своите деца и със своите внуци.
същата, браво майко, супер си! А сега наред е... Балдъзата току-що се телепортирала от Италия. Италия, правилно разбрах, точно така, и се подготвила пачката от европейска пара. Дай да видим за какво става на въпрос. Само га съвете да ломено да хавлеме. А, така. 50, 100 евро, 150, 200, 250, 300, 350 евро италиански европейски пари от Балдъзата от Италия. Да са живи здрави, от Дода Благосилен, Бурбалдаза, Бурбаджанако, Лески Чавенцар, Дичо, Лукора, Праун, Лукора Ленда. Пари, или пари. Ей, айде, същата, да. За неговата балдъза. От Бойко и Таня за неговата балдъза и за техните деца специално. И за Ганчо. Яша е бойчовске. Яша е бойчовске. Яша е бойчовске. Яша е бойчосе, Яша шампионесе, Яша е бойчосе, Яша е бойчосе. Браво, Кристали, браво и за балдъзата. Така, Бойчо, кой наред следващия брат? Така, сестрата на Бойчо от близка Испания иска да се отчете. Нека да заповяда на дансинга. А, добре. Тук пред нас е синът и Мечи. Той като по-млад представител на фамилията или на семейството. Така, поздрав за майка ти, за баща ти, за сестра ти. За чичати Бойчо, който е номер 1 в махалата. За младоженците, за уважаемите кумове. За сватовете, за Янек, за шампиона. Ти си номер 1, това го разбрахме. Така е. За сватовете също. Евала Янек. Също така и за батко Мичо, на здраве. За най-страхотните кумове за 2014-2015. За младоженците, за бате Мичо от Янек, разбира се. Така. Двайсет, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева! С един хубав кючек, Антибари, Испания. И ако обичат всички братовчети на Мечо да заповядат на дансинга. Антибари, Испания! Хайде, Яша! Испания, Испания! И Рома де Келе! Ечаме де Келе! Хай, хай! Ла-ла-лай!
Васили. Ати пари Испания, е Рома де гелен, е Зама де гелен. Айде ме бра, барвалия, айде ме му бравео, зоралия. Чичо Бойчо, номер 1. Испания вешава, Варелове и Калава. О-хо-хо, ле-ле-ле, о-хо-хо. Я знайде. Сорове ромие, солимо томате. Сорове ромие, солимо томате. И Борис Мария Чава, Варелове и Калава, Варелове и Калава. Да-да-да-да. О, съставо. Браво за испанците. Бойчо. Дайте мана. И така, моля за малко внимание. Днеска са очевидци, много хора са видели. Двама от най-добрите кинооператори. Че е купил на синът си златен ланец от 4800 лева. Това са Бойчо и Таня, разбира се. Да са живи и здрави децата, Бойчо ще си направи една покупка, която си заслужава. А също така Бойчо поздравява внука си, принца от Хагар Обарвало, най-шушо. Ентеачо от Хагар Саро Бойчо. Номер 1, най-кайчал. Също така поздравява и малката си дъщеричка. Ревнуваш ли, мило? Която се намира във Враца, нека да ни жива и здрава. Айде, Рактак Баробиев, как е рава оригинално. Баробиев, как е рав, мечавен каже. За боса, за Мичо! Рактак, рактак, мобило келела бак. Баробиев, как е рав, мечавен каже. Рактак, рактак, мобило келела бак. Дучаве ман кайси, оси манге най-шуже. Анти макла най-дилне, е да я
Браво на танцуващите! Ти си, Бойчо. Моля за малко внимание. Така, шефката Таня поздравява своя съпруг, шефа Бойчо. С това искаш да му кажеш, че много го обичаш. Така, Юли, дай да купиме на шефа Мерцедес последен модел, БМВ, Ауди и за капак едно Порше. А Ферари? После. На Мустафата, бе, Мустафа Кандрала. И така, Бойчо приканва всички приятели и гости, които са на сватбеното тържество, който обича да заповяда на дансинга и да купонясва. Айде, кик шестица! Ей, душманя ме кварон, така на порепрес. Содике на мапозина, не в Мерцедес. А ти Мерцедес или БМВ, а да във въщане. А ки дела ти бреше, кабел опо, по-бавно. Никас, демламе, да магав те мързи. Дали чаче, не яма, сарвето да сома. Ли, аре чесо. Демламе, нас ти бе те мързина. Дали всичките си братя. Никас, демламе, la magav te mărțin, dali čače, ne ama, s-ar metu dar sobaca. Nikas, te lame, Zabate, Micio! Mărțin, dali čače, te ama, s-ar metu dar sobaca. Ljubele star, hej, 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 o tebe odičama, o tebe odičatu. Tu ești un deceaven, un normale pe micio. Hei, hei! Lege moži vodi kadavou, dela devou. И също така Бойчо поздравява своя приятел Ради. На здраве, Ради! Който работи в Германия. Hei! Да преместиме нашата кола, Форда, чермо да минат. Айде! Озвучителите! Никас, темламе, намагам те мързина. Дали чаче, демак, зармето да самага. Никас, темламе, намагам те мързина. Dali čače te jama. Sarode vel dičatu, šuže vorja, šuže unukja, šuže čove me biću mo prog, treba treba. Potrebe muy marena o parvale
Muti querer, chorro iré, la marena, un barbalé, un babela. Gogo beti mera java, romya chave, mera gaya, marutume sa, avitume mukletuma bekera. Varui tu menge sa Koduri pe Panile tu mare bana predela Mercedesissima Bine cananeva Cine me meșava Dede se cherava Mercedesissima Bine cananeva Cine me meșava Dede se cherava Циганката плашки няма баджана Винаги има файда, няма баджанак Циганката плашки няма баджана Винаги има файда, няма баджанак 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 Много, много, много як Bacanak, bacanak, logo, logo, logo ya. Циганката плашки няма я негбре Винаги има файда негбре Циганката плашки няма я негбре Винаги има файда няма я негбре Я негбре Я негбре Много, много, много я Браво! Евала, айде сега да видим Цецо, прави си нещата. Точно така. Айде. Бойчо. Така, нарете племеника Папи да видиме къд... Тук си бе батколе, на там те търса. Опа. Така, Стили, Майя и Сийка, нека да заповядат тук при Папи. Така, Лила и Здравка поздравяват младото семейство от Испания. Се отчита с 150 евро и един прекрасен кючек ще звучи за тях. Айде, Деяне! Кючек, да. 50
Евра, да, казах 150 евро. Да. Няма да пропусна, бъди сигурен. За всички спаси! Бойчо, най-силният мъж в град Видин. Яша? За шефа номер 1, за шефа на шефовете, за шефа на фамилията. Бойчо оглавява фамилията. И за тупалката на фамилията, за папи! За папи тупалката! Папи, дай да видим кой е следващия сега. Така, наред е сестрата Петранка, нека да заповяда. Тя се отчете с 250 евра, нека да изжива и здрава. Поздравявам младоженците, кумовете, цялата фамилия, разбира се. Също така сватбарите на това прекрасно сватбено тържество, защото наистина е прекрасно. Също така поздравява децата на Бойчо. Също така и твоя принц, внука ти, нека да ти жив и здрав. И най-малката ти принцеска, дъщеря ти, сигурно ти лежи тук на сърцето. Също така поздравлява синът си Манчо и снаха си. Също така поздравлява снаха си Радка. И да е жив и здрав зета Здравко! Здравко, здравия! А също така поздрав за всички скараджи, сервитьори, които са сервирали безуморно на това сватбено тържество. Хиляди благодарности от Бойчо, от шефа, който оглавява фамилията. Също така Бойчо иска да поздрави братовчетка си Нада. И за батко Мичо. Отчита се с сумата от 50 евро, нека да е жива и здрава. Също така и синът и Боби. 50 евро и от Боби, нека са живи и здрави. И за твоята съпруга. София да заповяда тук на дансинга. Стига се скатали в кухнята. Сарте на мулю мия гарпе улкоте дика вая добре гояка вана ясва улкоте дика киси да колбаса Сарте на мулю мия гарпе Te dica, vaya dobre. Da da da. Я само
dedica i si la covastă Sarte n-amul i anarte Un cot dedica Mai dobre Za svadove ne slicamo lično i kada rigno Mana ne ja sva Un cot dedica i si la covastă Sarte n-amul i anarte Un cot dedica Mai dobre И темера ме чака чом прави. Вечо, поздравява чичаси Здравко и Леляси Петрана, които се намират в Гърция. Амо са Маша Марович. Амаре Палеске, Яша. Vile sa tu ya pari Vai te Puxava me glede Essa ko životi Robi tuđe A pale madan Na žarica Ono životi Tu declar Calamatu Vako spisalo sa? Kome je spisalo? Na Bove Trgovara. A pale mandar I temeram me jača Kačon pravde Samo tu voli čuvro mole Zaređane I temeram me jača Kačon pravde Samo tu voli čuvro mije I temeram me jača Kačon pravde Samo tu voli čuvro Zaređane I temeram me jača Kačon pravde Samo tu voli čuvro mije И за роженика Dekada povori Ne pošavame A kalakilja sočerču U tebe Pesavno životi Tronije to žena A pale vadar Žalića Sosedava Mama čere Ušava neku gledale Ekva životi Robi tukela A pale voda Žalića Ovam do životi Nije to čela A pale vadar obađa Ekva životi No nije to čela A
Ale Madar, наша лича. За младото семейство, за роженика, за всички приятели. Добре ли? Лиромани. Cerdela culia Eromena magera Eromena sunena Sosa cerdela culia Vakerena alentar Hengi pa Ne kopene alentari Dilo kayande Teca oroma Ole ke stancija gova Vakerena ana Rujegi pa Neko pene alane utari Idia Dilo kayande Teca oroma Ole ke stancija gova Amari subida kalira male kali Брата от Испания Ангел се отчита с 50 евро, нека да е жив и здрав. Вика Стили и Майя, нека да дойдат тук на дансинга. Шефке, обърни малко внимание. Скючека, помпа! Ангеле, да си жив и здрав, да благословите брачето. Как и рубят. И само за куршите! От шефа Бойчо, за куршите, да са живи и здрави! Ай също така! От шефката от Танчето! И сика се отчитат с 50 евро. И песента Юли ме пике пагиле букятар. Че той си я пее. А где? Само брат за папи специално. Специално папи за неговите братя. Ме пике пара и не букята. Леле новен, геле гелезар, ме денасна нова. Ме пике пара Lele no
Ede na salova